Здравейте, скъпи приятели! Днес си намираме в село Валя-Пержей, район Тараклия, където ще отбележим 20-годишнината от създаването на хор Родолюбец към теоретичен лицей Христо Ботев. Формацията е създадена с цел да съхранява и разпространява българските песни, традиции и обичаи. Верба има, верба няма, по лазари, лазарници. Фолклорното наследство във Валя-Пержей е съхранено на високо ниво. Момичета-участници на хор Родолюбец носят радост и надежда на своите съселяни. Това е уникална формация, създадена преди 20 години и е водена изключително от командировани преподаватели по музика, изпратени от България в местния лицей. Въобще присъствието на командированите преподаватели тук при нас в Молдова и при нас в лицея имат голямо значение. Първо, защото можем да се потопим в такава истинска българска среда, защото освен това, което те правят с децата и създадаха този колектив, и аз, например, като преподавател по български език и литература, имам възможност, общувайки с тях, да си подобряваме нивото на своя език. Това е за нас една такава лингвистична много добра практика. 1, 2, 3, 4, 5! В течение на 20 години хорът е сменил 3-4 поколения ученици и 3 художествени ръководители. Днешният състав е воден от Тихомир Борисов. Считам тези хора герои. Марик Дяков, Кремена Павлова, Тихомир Борисов. Защото не е толкова лесно да напуснеш да напуснеш родината си, да дойдеш тук, да живееш на село, където има определени битови проблеми, с които хората ни са свикнали. Но най-главното, тази отдаденост, тази любов към музиката, към своята професия, която те демонстрират, това най-много привлича в тях и за това сме им благодарни. А знаете ли, когато дойдох за първи път в Валя-Пержей 2015 година, за мен беше една непозната земя. Аз никога не бях идвал въобще в Молдова и много се двоумях какво ме чака за напред, какво ще се случи като дойда. Казах си, нека макар една година, каквото и да се случи, ще издържа една година и ще се прибера. Вече станаха 9 години, откакто съм тук. Валя-Пержей стана нещо повече от мое родно село. Аз в моето село не се чувствам толкова близък до хората, просто толкова много години съм тук и аз успях да се запозная с хората в село. Всички знаят и ме познават. Изключително свикнах тук. Хората са изключително чистосърдечни, много топли, много топло ме посрещнаха. Виждам в очите им едно уважение, една топлина и няма как аз да ни отвърна по същия начин. Още от първия си ден хор Родолюбец има за основната цел по всякакъв начин да подпомага на децата да знаят и да разпространяват българските песни, традиции и обичаи. Ако ние се забравим нашите песни, фолклорните, и ако те не ги пеят, не продължават да ги пеят, след години да ги предадат на техните деца, тогава знаем, че как един народ, като загуби своя фолклор и своята духовност, той вече не притежава нищо. Но в един момент съм забелязал, че когато направим
песните, когато те вече са уверени в тях, те започват да им харесват чак тогава. В началото имаме пазарлъци, не им харесва, бавна била песента, не знам, но когато ги направим и те самите чуят как звучи в тяхно изпълнение, и аз тогава се надявам, че макар една частица любов към българския фолклор сме успели да предадем на тях и на бъдещото младо поколение. Хорът, който те създадаха, той е уникален според мен в този план, че това не е някой хор, в който са деца, които имат големи музикални способности, които учат в музикални школи. Това хор, състава на който постоянно се сменя, защото едни завършват училището, други влизат в състава на хора. Но независимо от това, тези деца придобиха много високи резултати. Успехът на формацията зависи от настроението на участниците и дългите репетиции. От година на година става все по-трудно да се обновява колектива. В селото остават по-малко хора, а интересите на децата се променят. Настоящият хор се състои от 16 момичета и това са най-добрите от най-добрите. Много тежко беше да се попадне насам, защото не като един може да участва в този хор, който много силни момичета. Нас не избират, така че ни трябва да идем при Тихомир Борисов, той да му изпеем някаква песен и той ни избира какъв си глас и тогава турга. Много ми харесва да ходя на хор, защото учим български народни песни, защото тези песни поддържат българския дух в нас, в децата и много интересни, весели репетиции, поездки на нашата прародина и така и в различни страни. Хора много ми даде и да се разкрия като певица, и като солистка в сольна и в групата. Се учим да пеем и като една, защото господин Борисов всеки път казва, че хора, това не е една, това вие сте всички и вие трябва да пеете като един човек. Много ми се нравится да бъда част на колектива, защото всеки път, когато иде на хор, там се цари дружелюбна атмосфера. Всички си помагат един друг и това очень много значи за колектив. Репертуарът на хора е разнообразен – от химна на държавата до съвременни интерпретации на фолклорни песни, но винаги е по-сложно да се изпълнява акапелно, като тази Кавал свири. Кавал свири, доколкото се спомням, я изработихме преди около 3 години някъде. Я поставихме за първи път или 2 или 3 години. Около 3-4 месеца ни отне времето за изработване на песента. До ден днешен я изпълняваме в нашия репертуар. Песента е на 4 гласа, достигат в финала. Красива песен, която, между другото, аз чух, че се изпълнява в цял свят. Ежедневието на селото в края на април бе озарено от значимо събитие, което бележи един съвременен подход към образованието в лицея и запазването народния език и култура. По този повод Валя Пержи посетиха високите гости.
Имаме днес, считам така, че два големи празника, затова естествено, че изпитваме и голямо вълнение, но и настроението естествено е много добро, защото имаме много високи гости, които днес ще посетят нашето училище и ще присъстват на празничния пролетен концерт, който ще се състои в чест на 20-годишния юбилей на хор Родолюбец, който действа в нашия лицей. В рамките на честването на юбилей на хор Родолюбец в лицей Христо Ботев официално бяха открити кабинетите по български и румънски език. Тази учебна година в лицей Христо Ботев се появиха две нови класни стаи, оборудвани с мебели, дидактическа литература и помагала и модерно училищно-технологично оборудвание в резултат на финансови проекти, реализирани от Българското министерство на външните работи и Молдовското министерство на образованието. Bine ați venit în cabinetul de limba română. Acest cabinet era deschis cu ajutorul Ministerului de Educație a Republicii Moldova și Ambasadei din Bulgaria. Suntem foarte recunoscători ca elevii, profesorii, așa și părinții, pentru dotare care era făcută pentru acest cabinet. În satul nostru, limba română și limba bulgară sunt foarte cunoscute. Adică fiecare om și fiecare copil le cunoaște și este foarte mândru că poate să vorbească în această limbă. В нашето село наистина българския език и румънски живеят в хората и продължават да живеят така, защото младежа, всичките деца и подходящо поколение се передава в тях този език, традиции и култура. Ние в рамките на тези проекти получихме нови мебли, чинове, столове, шкафове, получихме методическа литература, речници, книги, портрети на писатели и техника, две интерактивни дъски за двата кабинета, които естествено ще способстват преподаването на предметите да се води на съвременно ниво, нали, да се спазват всичките съвременни изисквания в отношение на преподаването на тези предмети. Тържественото откриване на кабинета по румънски език беше поверено на председателя на район Тараклия и представителя на Министерство на образованието, по чиято инициатива беше постигнат резултат. Бяха лансирани два проекта. Един проект е на Министерство на образованието и изследването, където в общата сума на 300 000 лея молдовски, значи бенефициари на този проект станаха теоретичен лицей Христо Ботев в село Валепержи и теоретичен лицей Твърдица. Защо те станаха бенефициари? Защото те възприеха планът, който също така беше предложен от Министерството, където учебните заведения имаха възможност да учат плюс един допълнителен час по румънски език и плюс един допълнителен час по роден, в нашия случай, български език. Според проект на Българското министерство на външните работи на стойност 24 000 евро също бяха оборудвани кабинети за изучаване на български език в 4 различни училища в Молдова, включително лицей Христо Ботев. С голяма гордост искам да кажа, че имаме занимание тук в най-съвременния кабинет в нашето училище. Сме получили тази прекрасна мебел, сме получили много учебници, интерактивна дъска, копировална техника и аз с голямо удоволствие ида тук да си провидам своите си занятия. Децата също обичат този урок, обичат този кабинет и много сме доволни и щастливи, че работим в такива прекрасни условия. Защо важно да отваряме такива кабинети? Защото те дават възможност учениците по-задълбочено да се включават в процеса на изучаването езика. И те трябва да разбират, че това те го правят не че е необходимост, а това
че това е част вече от техния живот. Знаейки румънски език, те могат да постъпат в висши учебни заведения на Република Молдова, след това да намерят достойна, високооплачивана работа. Знаейки български език, те се включат в общо българско културно пространство, където е добре да знаеш литературен български език, и те имат възможност да постъпат в България. И много наши сънародници, те усещат това по себе си, когато постъпат в България. Първите месеци още им сложно да минат от нашия диалект на литературен български език. Затова тези класови, това е една добра подготовителна платформа да се формира един гражданин, но който си пази родния език. Ние искрено ви благодарим за топлото посрещане и възможността да присъстваме на официалното откриване на модернизирания кабинет по български език. Това събитие е значимо за нас, тъй като допринася за запазването и развитието на български език и култура сред нашите сънародници. Българската култура във Валя Пержа е жива преди всичко благодарение на учители и училищната администрация, които създават подходящи условия и провеждат големи събития с участието на хор Родолюбец, утвърдил се като важен символ на селото. За тези 20 години хор Родолюбец стана визитна карточка на село Валя Пержа. Днеска знаят хор Родолюбец, знаят село Валя Пержа и стана като един инструмент за пропаганда на българския фолклор, на българските традиции и песни. И отгато додаха учителите от България, когато бяха командировани, много се измени на друг уровень на нашите традиции, нашия фолклор. Историята на хор Родолюбец започва през 2005 година, когато в селото пристига семейство Дякови, Марик и Ани, първите учители, изпратени от България. След толкова години днес Марик отново е тук и сподели своите спомени. 2005, когато дойдохме в Валя Пержи, нашата мисия като преподаватели, български преподаватели зад граница в Валя Пержи, и запознавайки се буквално за няколко дни, нали, с дейностите, които има в училището, ние открихме, нали, че такъв тип творческа дейност, като вокална формация, хорова формация, няма в селото, дори в целия район. И заради това предложихме на ръководството на училището да опитаме да създадем такава формация, защото пък и аз съм, нали, специалист в тази посока и съм композитор и се занимавам с авторска музика, имам и диригентско, нали, образование и това ни даваше така смелост, нали, да се гмурнем в това море. Няма да забравя първия път, когато Марик Дяков с Ани дойдоха и след няколко месеца ми се струва така, че беше деня на учителя, като запяха нашите деца, ние не можахме да повярваме, че такова нещо може да се случи. И така се получи. Така поставихме началото, пък и имаше едно директно конкретно предизвикателство за конкурса, районния конкурс в Тараклия за коледни обряди и обичаи, в който ние трябваше да съберем. Имаше така първа възможност за изява на един такъв състав. И тогава дори кръстихме състава Родолюбец, защото се явявахме с наша фолклорна програма, родолюбива, която отразява българските традиции и обичаи. Така това беше началото. Имате, моми хубави, имате, моми хубави. Една от важните задачи на хорова формация е запазването на традиции и обичаи. Трябва да се признае, че Буджашката вълна е реализирала не една програма съвместно с хор Родолюбец. От архивните кадри можем да си спомним и за периода от 2010 до 2015, когато във Валя Пержа работило второ семейство от България Кирил Кирилов и Кремена Павлова. Искам да кажа, че вече 5 години работя с тези деца тук в това училище и ще ми бъде мъчно за много неща. Защото тук българите, които са в това село, лично от моя опит мога да кажа, че даже са повече българи, отколкото ние, които сме в България. Така че аз напускам естествено с една тъга,
в душата, тъй като има защо. В знак на почет и благодарность к им основателите и ръководителите на училищния хор «Родолюбец» в село Валепержи се проведе голяма концертна програма по случай 20-годишната на формацията, която активно участва в културния живот на селото и чужбина. Марик Дяков беше поканен на сцената и беше трогнат до сълзи от такова внимание. Това е, мога да кажа, че един от най-светлите, най-успешните и най-пълноценните периоди в моето професионално изграждане, с изключително голяма енергия и удовлетворение. Съм го правил толкова години. Самия хоров състав беше около 20, и 2, 3, 4, 5 момичета, 10 на момчета, коледари и мъжка група за пеене. Състава беше много... Аз се гордея с този състав и сме имали много партньорство и с вашата телевизия. В много предавания сме участвали, които останаха просто за спомен хем на децата, нали, че са участвали в такъв тип творческа дейност, хем и като един фолклористичен преглед на събитията, които се случвали в Валепержи. Самия факт, че тази формация, този хоров състав днес празнуваме 20 годишната е показателно за това, че и хората, които работиха след мен, семейството на Киро и Кремена, Тихомир и Тошко, който е на тамбуриста от ансамбъл Пирин, всички тези хора са се постарали за да бъде този хор днес жив и да поддържа това ниво. Нивото на хора е високо, за което свидетелстват и получените дипломи за участие в международни и републикански конкурси и фестивали. Родолюбец е спечелил включително награда Гран-при на Световната купа по фолклор в Велико Търново, както и призови на фестивали в България, Черна гора и Турция. За цялото село, за целия район, хор Родолюбец е уникален и единствен по рода си хор в Молдова, защото е изцяло ученически хор, защото изпълнява български фолклорни песни и защото е една емблема както на лицея, така и на нашето село, така и на района. Тържественият концерт по повод 20-годишната от създаването на хор Родолюбец включваше солови номера от певиците от различни състави, започвайки от първия. Когато закончах школата, аз поступя в Тараклия на музика. Сега съм преподавател по музика. Аз работя в детска градина, се занимава с малинки деца, също пеехме, танцувахме и много имам спомени, приятни впечатления, много и красиви и настоящи моменти, които аз ги преживях с този хор. Спасибо на Марик Дяков и на Ани Дякова. Съм доволна много и искам да кажа, че музиката стана за мен част от моята жизнь.
Очень ми приятно, че ме прикоциха днеска на този празник, за който съм тоже частичка от този хор. Благодарение на Кирил и Кремена, за който аз с тях начинах да ходя на хор. С тях бях, точно не мога да спомня, 4-5 години. И след не продължах уже с Тихомир Борисов, след е голямо благодарение на него. Участвах и в много индивидуални конкурси, дето взимах призови места за тяхната заслуга, за които те ме учиха, те всегда ме подкрепиха, всегда бяха рядом. Концертната програма продължи близо 4 часа. Артистите не само зарадваха скъпи зрители, но и подариха топли спомени от преди 20 години. Бяха обобщени резултатите и изразени пожелания за дълги години творчество. Хор «Родолюбец» се е превърнал в визитната картичка на село Валепержей, а събитието в истинския празник на българската песен и традиции събрал поколения от ученици и преподаватели, отдали се на съхранението на народния фолклор в Молдова.